Една част от хората се страхуват от собствената си светлина, не от мрака си. Страхуват се да освободят потенциала си и силата му заради убеждение, че скромността е по-приемлива като добродетел, че не са равни на другите, ако се позволят да пуснат от себе си този заряд, който е лично техен. А всяка промяна ще е предпоставка да се чувстват различни и с това неприети, особено ако са в среда, която не ги подкрепя. Че ще се наложи да отстояват това ново себе си и проявлението му със светлата си част, която неминуемо ще предизвика и завист, и ненавист, и съпротиви. И не са сигурни колко могат да издържат на този натиск. Плашене собствената ни светлина, а не мрака ни. Всъщност, всеки иска да засияе с тази собствена сила, защото да си малък и скромен не е добра настройка. Това е нещо различно от целта на живота. Живота иска силата ни. Нищожният човек никого не може да вдъхнови. Ако ще да е най-грижовния, ако ще да е този, който се прекланя пред всяко едно същество на тази земя, той просто е удобен за околните. Когато премахнем излишните страхове и това фалшиво одобрение, което чакаме понякога да чуем от околните, без да си даваме сметка, че те не познават същността ни, а дори и да познават една част от личността ни, не подозират за силата, която ние носим в себе си и не сме си позволявали да я употребим пълноценно, видимо, с цялото добро намерение и начин на приложение. Тогава, когато напълним живота си с нашата енергия и това съзидателно проявление започне да носи ползите и за нас, и за другите, тогава се чувстваме истински удовлетворени и от себе си, и от начина си на живот. Това започва с един избор. Собственият ти избор и позволението да го направим. Защото само намерението е една част от първоначалната стъпка, но прилагане на действия, тогава вече идват и резултатите. Живеем живота си тук на земята, за да бъдем пълноценни. Мисълта ни, тя е като електрическа мощ, която може да захрани тази сила, която е нужна, за да се свърже обаче с сърцето или там, където е емоцията, там, където е точно тази магнитна сила на привличане. И когато двете се обединят, тогава вече започва привличането по правилен начин на точно това, което ни дава всички възможни и външни ресурси да бъде употребено. Това светло нещо в нас, които някои го наричат божествена искра, или потенциал, или собствен ресурс, то започва да се проявява в действия, хармонични и няма противоречие между вътрешното и външното. Пълно единение.